Тоест, не отлагаш въпрос, going back to work or going forward. Каква е вашата интерпретация, по какъв начин вие виждате темата. И така, първият панелист, който днес искам да ви представя, се казва Ангелина Джаджева. Привет, Ангелина! Пред вас е човек, който има над 15 години опит в управлението на хора. Над 15 години опит в управлението на хора, който е комбиниран в последните години с опит в развитието на бизнес. И така, управление на таланти, постигане на бизнес резултати. Какво може да сподели с нас General Manager на Novolo България, Ангелина Джаджева? Представям ви я. Започни с отговор на нашия блиц въпрос. Твоята интерпретация на темата на нашето събитие. Заповядай. Благодаря. Добре, но аз ще започна първо да благодаря за поканата. За мен удоволствие имаме възможност да съберем различни хора с различен опит и да коментираме една нова за всички ситуация. В отговор на въпроса директно, going back to work or going forward, в нашия екип никога не е става въпрос да се връщаме обратно към работа, защото не сме спирали да работим. На мен, честно казано, този термин going back to work ми е интересен, защото вярвам, че последните месеци бизнеса и отделните личности положиха кански усилия да така, вземат най-доброто от ситуацията и да видят как могат да трансформират и себе си, процесите, и организациите, и подхода си към пазара, за да преминат успешно през период, който не е ясно колко време ще продължи. Така че аз по-скоро вярвам, че говорим и това е начин, по който коментираме в екипа, говорим за връщане в офиса, не за връщане в работата. Какво можем да си вземем? Going back може да си вземем и много ни липсва човешкото общуване. И вярвам, че едно от предимствата, позитивите на това, че минаваме през този етап е да се върнем към такива базови ценности, като това нещата, които сме пренебрегвали в ежедневието, колко много ни липсват сега. И да може да седем заедно, да може да говорим, да може да отидем да обядваме заедно. Вярвам, че някакси ще излезем от тази ситуация, оценявайки много повече това, което сме приемали за даденост в човешки план. Going forward, много промени, които персоналната ми гледна точка е, че коронавирусът или цялата тази ситуация, която наричаме социална дистанция, по-скоро катализира, но бяха естествени процеси, започнали вече в една или друга форма. Going forward ни предстои да продължим да трансформираме човешкото отношение и бизнеса много активно. Това, което ние като компания правим, ще споделим малко по-късно, но за нас по-скоро това е човешка криза, отколкото бизнес криза. И ние предпочетохме да я приемем така и да се обърнем към хората и това, което ни държи заедно, отколкото да поставим на първо място бизнеса. Това е това, което за мен по-скоро е нещо, което може да си вземем от миналото, тип back to basics като ценности, но да продължим с него напред, за да бъдем и по-успешни, и по-удовлетворени, това, което правим заедно. Благодаря. Благодаря за отговора на този близ въпрос. Чухме отговора на Ангелина Джаджева, ръководител на компания, която разработва софтуер от нула, софтуер, изцяло нов софтуер в областта на опазването на здравето ни. Компания с амбициозната цел до края на годината да удвои броя на хората, които работят в нея. Така че има много какво да чуем от Ангелина Джаджева за това как преминаха през последните 3 месеца и как виждат развитието си напред. И ако софтуерната индустрия е локомотива на бизнеса по света и в България особено с своя страхотен ръст, кое е бъдещето? Ами какво друго, освен блокчейн технологиите и изкуственият интелект? Следващия ни панелист е един от основателите на фирмата за Deep Tech и дизайн решение Индустрия Тех. Той е не само практик, но и лидер, учил в британски университети, член на Британската блокчейн асоциация, човекът, който може да съветва надпартийната парламентарна група по блокчейн технологии в Лондон. Представям ви Петко Карамочев. Моля те, включи се с отговор на блиц въпросът ни. Привет и благодаря на всички за поканата, на Яница и на колегите за организацията. Дано се чуваме добре. Ще гледам накратко да отговоря. Дали се връщаме към бизнеса като такъв, какъвто сме го имали преди това? Аз не мисля, че ще може
ще може да се върнем по този начин. Дали събитието е, дали коронавируса е черен лебед, а дали е черен лебед в този смисъл на думата, в който Насим Талеб разказва. Той се ми отказва да каже, че това е черен лебед, но не като събитие, което не е било прогнозирано, то е подобни събития, отдавна са симулирани и прогнозирани. Въпросът е да го... мисля, че ако ползваме старата българска приказка за малкия дявол, мисля, че минахме малкия дявол и въпросът е как ще преминем към moving forward във втората част на въпроса и какво ще промени в бизнеса си. Кой беше казал и може би това е някаква народна мъдрост, световна за това, което ни убива ни прави по-силни, което не ни убива ни прави по-силни, нещо подобно беше. Не съм много силен по тази част и мисля, че в тия 3 месеца, може би то ще бъде 3 години, сега виждаме първият етап на един доста дълъг период на възстановяване. Много бизнеси успяха да намерят себе си, много бизнеси успяха да се загубят и много хора също се загубиха и други се намериха. И за това се надявам да си говорим в следващия един час. Добре, благодаря ти. Ще очакваме с нетърпение твоите гледни точки и провокативни идеи. Така, кой още ще бъде под светлината на прожекторите в нашите минути заедно днес? Ами, замислете се колко души познавате, които свирят на арфа, са творци и музиканти. Единственият, който аз познавам, се казва Вилина Гетова. Тя е следващия ни панелист. Тя има мисията да се бори с възприемането за това какво е психичното здраве на работното място и да направи темата толкова интересна, колкото би била темата за танците или пък за мултиспорт картите. Така че своята гледна точка за going back или going back to work или going forward ще ни представи Вилина Гетова, психотерапевт, екзекутив коуч. Така че Вилина, заповядай, включи се с отговора на нашия блиц въпрос. Благодаря ти, Добрин. Здравейте на всички отново. След всъщност това представяне, не знаех, че се започне с факта за арфата, така че мисля, че в момента всъщност изненадаме, да. Започваме с друго настроение, което е хубаво и ме радва всъщност, че успяваме да намерим лъч надежда и позитивни емоции във всичко, което се случва в момента. Моят поглед върху темата радикално се промени през последните няколко часа, така че импровизирам в момента, като говорим заедно с вас. Аз самата също последните няколко седмици и месеци, доста усърдно като Ангелина също работих, но всъщност не сме спирали да работим, за да можем да сме информирани, да видим какво се случва с клиентите ни, да четем постоянно, да търсим решения, да търсим идеи. И всъщност извода, до който стигнах в последно време, последните няколко дни, че често отговорите за продължаването ни напред, дали ще продължим или ще се върнем, той е много индивидуален и често ние търсим отговорите навън, дори включително в тази дискусия, която имаме с вас. Не искам да отказвам с никой от слушащите, че няма да споделим нещо интересно, но това са наистина наши хипотези, идеи, неща, които сме видяли от практиката, но всъщност отговорите ни са вътре в нашия собствен енергиен барометър. И колкото повече умеем да слушам себе, да слушаме себе си и това, което ни казват на нашата интуиция, нашите усещания, нашите нива на енергия, ние как се чувстваме, това ще ни даде сигнал, как можем да продължим напред. И това е всъщност мой поглед през последните няколко дни и всъщност търся автентичен начин за всеки един от нас, как да продължи напред по някакъв смислен за него начин и за нея. И това ще е доста различно за всеки един от нас. Предполагам и за различните компании. Фазите на адаптация изглеждат по доста различен начин. Така че ще ми е трудно да дам една работеща формула, но по-скоро въпросът е да слушаме нашите усещания и слушайки тази интуиция вътрешна, ще можем да продължим напред по по-автентичен начин. Добре. Благодаря ти много. Ще очакваме и твоите включвани поделения с опит и насоки. Така, още един човек тази вечер ще сподели ценен опит и знания с нас. Това е човекът, който през последната криза от 2008 година, тогава работейки в една от най-големите международни корпорации, дава такива идеи за излизане от кризата, които получават не просто признание и успешно реализация на България, а на международно ниво. Това е Цвета Монова, основател и лидер на Експоменство. Грижи за психологическото здраве, т.е. да подпомага, да дава психологическа помощ за служителите в бизнес-организации, е ръководител на организация.
Сила ще може да сподели с нас сега своя отговор на блиц въпросът ни за начало. Заповядай, Сила. Благодаря. Благодаря на Яница и на Добри. И много интересно ме представи, естествено. Аз съм, може би, една от многото тук, която преживя кризата в 2008 година. И това, което така всички знаем, преживявайки тази криза, че докато кризата 2008-2009 година беше финансова криза, криза на финансите, то в момента 2020 година е кризата, която поставя човека на прицел. И е много интересно, защото точно в момента човекът е нещото, което изведнъж става най-голямата ценност на всяка една компания. Тоест, компаниите са склонни да загърбят печалби, да загърбят обороти в името на човека. Това нещо до момента не се е случвало, което означава един невероятен прелом в управлението на бизнеса. И да, аз така, нещата, които правя аз и моя екип в момента, не са просто менталното здраве на хората в организационна среда, а по принцип ние спомагаме организации да бъдат трансформирани и да достигнат нови нива на ефективност. Затова, ако мога да отговоря с едно изречение, какво означава за мен това да се върнеш назад, за да продължиш напред, това е просто изкуството да събереш стария си опит, да почерпиш знанията, които ти имаш и да разбереш какво не трябва да правиш по същия начин, за да бъдеш адаптивен, за да бъдеш много по-флексибилен към изискванията на новата бизнес обстановка, за да можеш да оцелееш и естествено да водиш компанията си към нови хоризонти. Благодаря. Благодаря и аз на четиримата ни панелисти за участие с това в блиц интервю. Обръщам се към всички участници сега. Две неща искам да споделя с вас. Едното е организационно. Ще имате възможност да чуете част, само частица, разбира се, от опита и от знанията, които са натрупали в своята практика нашите панелисти, нашите гости. И ще имате възможност да коментирате, да споделяте вашите мисли и въпроси в общия ни чат. Ние ще имаме грижата да групираме, да селектираме въпросите така, че да може максимална част от тях, сигурен съм, че няма да успеем всички, това ми е показал опита, но да може максимална част от тях да бъдат отговорени в рамките на днешната дискусия. Така че, кане ви, бъдете активни и в хода на споделянето пишете в общия ни чат. Това ще бъде нашия канал за връзка. Няма да включваме с наживо, както по телефона има някои предавания, част от участниците в днешното събитие. Затова моля ви, бъдете активни, задайте своите въпроси към панелистите ни в общия чат. Второто нещо, което искам да ви споделя, то е свързано с това какво и колко ще може да си дадем тук в тази обща наша среда виртуална, за да може съответно и да вземе всеки един от нас. Доказано е, че не само говорещия дава в една ситуация. Слушащите в нашия случай могат да променят хода на събитията. Начина по който слушаме може да подкани, да промени или пък да предизвика говорещите да споделят нещо много ценно. Затова искам да поканя всеки един от вас, който се чувства комфортно да сподели образа си с камера от своя компютър или телефон, където си включили, защото, повярвайте ми, вашето присъствие на екрана на говорещите действително може да обогати и да направи нашата дискусия още по-дълбока и да споделим в нея още по-ценни неща за всеки един от вас. Така че, кане ви, тествайте да видим дали можем да съберем повече видеообрази на този екран пред вас, за да видим повече лица. Това е поканата ми към вас. Включвайки се с вашия видеообраз, вие увеличавате енергията в срещата ни и това ще направи още по-ползотворно и по-приятно. И така, виждам вече, започва да се появяват лица. На първите и най-смелите, на Рая и на Биляна, на Блага и на Биляна, казвам поздравления. Радвам се да ви видим и лично. За всички останали, огледайте се около себе си. Ако има нужда, наметнете нещо, включете вие камерите си. Аз ви предлагам да започнем с част от аспектите на нашата тема. Опитвам се, нещо, като върваме.
професионалния компютър. Добре, ще да излезем и пак да влезеш, окей ли си? Да. Така. И сега, искаме се да започнем. В реда, в който се запознахте с нашите панелисти, искам да поканя Ангелина Джаджева да ни сподели малко повече за това през какво е минал нейния екип през последните 3 месеца. Какво? Едно от нещата, които чухме от Ангелина, е, че това е предимно човешка криза, не толкова бизнес криза. Как на чисто човешко ниво и като лидерство във вашата организация преминахте вие през последните 3 месеца? Ще ни бъде полезно да споделиш с нашите участници. Заповядай. Благодаря, Добрин. Мен беше много интересно да чуя и това, което споделих другите участници в панела, защото и това, което каза Силвия за трансформацията и адаптацията, и Велина за автентичността и това, което сподели Петко за черен лебед ли, а не ли черен лебед и колко време ще продължи. Защо това огромно усещане за неопределеност в бизнес перспективите. Не всичко това има огромни импликации върху начин, по който взимаме решения като бизнес. Аз това, което мога да сподели, разбира се, това, което при нас се случи. Нашето CEO има нещо, което споделя и много често го казва, както сме в тази ситуация, една компания не се подготвя за дъждовните ни, когато завали. Той по-скоро визира финансовия смисъл на това. Естествено, не започваш да търсиш финанси за резерви в момента, в който не очевидно бизнес плановете ти, селс плановете ти и стратегията, която и родмапа, който си имал до следващите 2 години, и вече явно няма да може да се случи по начин, който планираш от контекста коренно различен. Така че в финансов план и в бизнес план, това е нещо, което познаваме от предишната криза, нещо, към което реферира Силвия. Минали сме през тази криза по един или по друг начин, с определени уроци. Много от компаниите тогава видяха, че няма най-доброто решение. Тоест, ако си консервативен, имаш резерви, за да можеш да реагираш, можеш да загубиш възможности. А ако се опиташ да използваш всички възможности, можеш да не оцелиш нивото на риск, което да поемеш и да страдаш отново. Така че в бизнес смисъл, защото подготовката и умерения риск за нас работиха много успешно. Но от другата страна на това не се подготвяш за дъжда, когато завали, при нас по-скоро свързани с културата. И тя е тази, която подкрепи бизнеса много силно. В този ред на мисъл, какво имам предвид, не се подготвяш за това за една нощ да се окажеш в тотално различна работна среда. В тотално различно физическо пространство, в тотално различен контекст на отношенията, които имаш с хората, с които работиш на ежедневна база. Няма как да се подготвиш за това, не знаеш, че ще дойде, той идва и по някакъв начин трябва да се справиш. И определено за една нощ няма как да се случи. В нашия случай това, което помогна много, беше фокуса и невероятната енергия на колегите да изградим култура, за която да няма значение какъв е специфичен инфраструктурен контекст. И тази култура ни позволи, като изключим това, че не може да си празнуваме празниците заедно, и рождените ни, и поводите, и един колега, който онзи ден се сгоди, и друга колежка, която онзи ден се омъжи, и това са неща, които, слава Бога, една колежка води списък за всичките събития, които когато се видим, отново ще празнуваме. Но като изключим този човешки елемент на списъка не се губи, колежката от Quality Assurance екипа, така че имаме пълна гаранция, че няма нищо друго в бекдетел. Докато изключим това, което много ни липсва да правим заедно, а пък ние сме млад екип, ние сме заедно от година и 3-4 месеца. Ню време за развитие на една култура. Също не усетихме нито по резултати, нито по уважение един към друг, нито по начин, който колаборираме, нито по изпълнението на задачите, но причината за това беше, естествено, имахме флуктуации в настроенията, но настроенията е така или иначе съществуват. Това, което много ни помогна обаче, че ние преди това бяхме създали култура, която беше движена от ценности, а не тия ценности, на които ги слагаме на плакат, защото моята история в
в различни големи корпорации между 100 и 300 хиляди е много плакати по стените. Съвсем различна култура и култура, която има една основна ценност, която си припознаваме и е част от ДНК-то и тя е, извинете ме за английски, take care of each other. Това е value номер едно за нашата компания и това се грижим един за друг. Другите ни, доста те са две ценности, са да действаме почтено. Айде, опитам се да преведа integrity, да действаме почтено. Което също се оказа невероятен, да кажа, мост за нас да преминем през тази ситуация, защото да действаш почтено означава да правиш това, което е добро, когато никой не те гледа. Което автоматично анулира нуждата от това да сме на едно място, да се гледаме, да се наблюдаваме и да се микроменажираме. Защото това е част от това, което харесваме, считаме, че е правилно да правим. И другата ни ценност е да сме екип. Което, Боже, беше да интересно и как да продължим да правим, защото трябваше да сменим, да трансформираме модела на комуникация по-скоро. Да минем на виртуални стаи, да правим виртуални обяди, да правим виртуални срещи, да не липсва ни това да можем да се прекъсваме в една зала и да си говорим колко трябва да работи върху комуникацията. Това ни липсва. Но това остана да трансформираме по-скоро като формат. Но причината да минем така, как да кажа, продуктивно през този етап беше, че се бяхме подготвили преди. И затова започнах с хората. Защото скоро четох една статия при някои пак как се отразил коронавируса на това, което имаме като работни отношения. И много коментирах това как от менеджмент и микроменеджмент се трансформираме към доверие и уважение. И това е нашето дълбоко вярване. Това се опитваме да правим. Естествено, ние не сме съвършени и грешим и експериментираме, защото тази среда експериментираме много. Но това, което ни помага. Извинявай, добре. Позволи ми да се включа с нещо. Бях впечатлен от предварителния разговор с теб от едно нещо, което много се радвам да споделиш с нашите участници. Каза за културата, която е неподвластна на физическата обстановка, в която работим. Сигурен съм, че въпросът е как това да стане сред всички 60 или 70 души, които вече са с нас в това събитие. И по време на предварителния разговор аз изпомням за един от ритуалите, една от практиките. Културата живее с ежедневните практики и ритуали в организацията. Моля те, върни се една крачка назад и сподели с нашите участници. Кой е основният приоритет на ръководителите на всички нива? Коя е първата тема, която вие сте им дали за пример и сте поискали от тях да обсъждат преди всички останали? Това мисля, че ще бъде ценно като практически пример. Благодаря ти. Аз съм ще върна пак крачка назад на въпроса ни как една култура се живее. Само с хората. Аз имам удоволствие да работя с изключителни хора, които носят ни същи ценности. Това не е нещо, което може да дойде отвън. Не е нещо, което може да дойде с работно време, не е нещо, което може да дойде с goal setting или с performance management или с фото и да било. Може да дойде, ако имаш цел, ако имаш purpose, ако тя е споделена. Извинявайте пак за английския. Ако тя е споделена. Иначе на твоя въпрос е едно от първите неща, които нашият менеджмент и по-скоро хората, които водят компанията, направи беше да кажа хора, ние знаем, че е окей, да не си окей. Ние знаем, че вие не работите от къщи, т.е. ние всички, не вие. Ние всички, ние не работим от къщи. Ние стоим в къщи и се опитваме да работим. И в тази ситуация не можем да си позволим да губим време в това да съжаляваме за нещата, които са се променили и които сме загубили. Трябва да работим заедно, за да научим нови неща. И основният приоритет в случая беше да си съхраним, как да кажа, психичното здраве и баланса между лични и професионалния живот. И това да има личен и професионален живот и това да има голямо разбиране към факта, че
независимо дали имаш семейство и работиш с две или три деца или едно дете вкъщи, и ти адски трудно, дали защото ти теглят с торент интернета и ти прекъсва Zoom срещата, или защото някой от децата идва и казва здравейте на камерата, или защото си сам вкъщи и трябва да преживееш усещането, че месеци може би ще бъдеш сам и си изолиран от приятелици. Това са различни състояния, които съм несигурна, че колегите и Силвия Велина могат по-адекватно от мен да се включат, но голямото разбиране за това, че ние всички преживяваме нещо, което е неспецифично, което е ново, което ни поставя в ситуация на фрустрация, на по-крайни емоции от това, което сме преживявали. И също се случва обаче с нашите клиенти. Същото се случва с хората, с които работим в партньорски екипи. И при нас имаше голямо уважение към това, което в екосистемата се преживява. Така че емпатията беше това, което ни водеше. Да, благодаря ти много. Благодаря. Към тези теми, нещата, които искам да останат и занапред като много впечатляваща практика от Новоло и споделена от Ангелина. We take care of each other е нещо, което не само виси на стените, а нещо, което се демонстрира от ръководството на всички нива, като приоритетна тема за разговор е окей, да не сте окей. Кажете как сте, нека се погрижим един за друг и тогава и с работа всичко ще е наред. Ето това е нещо, което погледайте се около себе си. Случва ли се във вашите организации? В 100% от срещите ли разговора започва с една, три, пет или 10 минути посветени на това, окей, да не сме окей, дайте се погрижим за себе си и тогава за работата. Ето това е нещо, което е впечатляващо и показва как една компания може да мине през кризата, както Ангелина сподели, запазвайки бизнес резултатите и запазвайки духа, настроението, психичното здраве на хората си. Ще продължим, а ще се върнем с въпроси към Ангелина отново. Вече има и няколко въпроси. Те казват, при нас съответно работата се увеличи страшно много повече, защото много компания. Това въпрос ли беше или случайно включване? Предполагам случайно включване, добре. Ако е въпрос, моля, напишете го в общия чат. Аз сега искам да поканя да разгърнем още малко темата за going back to work or going forward, като насоча следващите няколко въпроса така тематично към друг наш панелист, това е Петко Карамочев. Ще съм благодарен, Петко, споделиш с нас твоите виждания и гледна точка за бъдещето на работното място като такова. Или пък типа работа, който бъдещето ни ще ни носи предимно и какво мотивира хората на едно или друго работно място. Знам, че имаш интересни гледни точки и опит в тази област. Моля да те сподели с нашите участници днес. Да, благодаря, че го прехвърляш към мен. Съвсем накратко, аз исках 2-3 думи да кажа и за тия 3 месеца локдаун. Ние бяхме много щастливи в края на миналата година, началото на тази година, да направим едно обучение на тема вътрешен и външен локус в контрол. Нали, това предполагам, че специалистите в темата го знаят много добре. С обучението беше с Ясен Димитров и с Лиляна Пилафова, с които много тясно работим по тези практики. И честно казвам, това беше нещо ново за мен. Аз много давна не имам хора, може би от края на 90-те години, началото на този век. И съм смятал, че по един или друг начин някои неща започвам да ги разбирам, но с течение на времето ми стана ясно, че всъщност голяма част от нещата, дори да бъдат самоучени, някои неща човек винаги трябва да ги учи. И това обучение много ми отвори очите към различни хора, които са в нашата организация, които очакват, които има точно такъв вътрешен или външен локус на контрол. И може би ще бъде интересно и на зрителите, на гостите да се запознаят малко по-късно, но в общи линии съвсем накратко за тези, може би, които не знаят, това е начинът, по който отделният член на екипа възприема света, дали възприема проблемите на света като нещо, което би насочил към себе си. Тоест, аз трябва да бъда по-добър, трябва да се справим по-добър, трябва да се справим по-добре или е насочено към проблемите на света навън. Ох, той е лош свят, какво прави с мене, как така се отнесе той с мене, аз колко добре се справям. Но ми беше интересно поведението на хората от различните типове в организацията по време на кризата. И честно казано, хората, които очакваха микроменеджмент, хората, които очакваха ежедневно да бъдат
напътствани някой да мине на края на бюрото или на края на деня да каже, о, това много добре си го направил, не направил, е, как се излагаш тук? Това нещо въобще го нямаш. Това не може да се постигне. Не мога да го нарека, не е точно микроменеджмент, но със сигурност абсолютно се прави колегите, микроменеджментът умря на първия ден. Буквално никаква такава възможност нямаш възможности да, нали, да хванеш лостовете, започваш да зависиш от всички хора. И всъщност може би на въпроса, ама защо хората са толкова важни, защото изведнъж ние разбрахме точно колко зависим от тях. Когато сме разпределени в насипен вид, ние не работим от къщи. Това не беше working from home, това беше working from lockdown. Това е доста по-различно. Това не е така избрано от организацията, избрано от членовете, избрано модел на работа. Това беше направено абсолютно за нула време. Слабо, нали, компании в софтуера като нас имахме такъв шанс, имахме възможност да работим, но други не са имали този шанс. На тях се наложи много бърза дигитализация, но това е друга тема. А това, което ми направи впечатление, как подобните хора реагираха, честно казвам, нали, проблем, имахме и хора в екипа с проблеми, които така веднага лъснаха, така да го кажа, за съжаление, нали, това се случи най-бързо. Но пък това, което е позитивно и това, което можахме да видим в рамките на екипа, че лидерство дойде от всякъде. Това е новото 20. Тоест, хора, които не им седеше и на визитката менеджер, изведнъж показаха своите добри качества и това ме кара мен да се чувствам много добре. И от други хора, които са на по-менеджерски позиции в компанията. А що се отнася до това как ще се промени работното място, ние винаги трябва да гледаме напред. Стига, нали, минаха така относително бързо тия 3 месеца, но какво ни научиха? Те ни научиха, че можем да продължим да бъдем относително ефективни, като бъдем дистанционни, но пълната дистанционност не е много добра. Не е много добро решение. Няма нужда, нали, всеки от нас го мисли. Разбира се, и психичното здраве се промени. Много хора не можеха със седмици да излизат от вкъщи. Естествено, това са сериозни проблеми, свързани с мотивацията на работа. Не можеш да избягаш от семейството си, не можеш да избягаш от работата. Нали, това са двете неща. Доскоро всички менеджмент и HR, нали, теории говореха за това как не трябва да се смесва едното с другото. Ние го смесихме буквално за нула време и ефектът като цяло беше, нали, специално в нашата компания добър, но разбира се, предполагам, че и в други компании това се е случило. Но как смятаме, че работата ще се промени? Цукърберг на ден имаше нещо като онлайн интервю, в което каза, че е готов голяма част от компанията перманентно да остане извън офисите. Предполагам, че това са позиции, които могат да бъдат дистанционно работени. Аз не мисля, че и той това го потвърди човека в разговора. Той също не беше разговор, по-скоро беше обръщение към Фейсбук, което така голямата част, 2/3 от него беше публична, 1/3 беше затворена само за служители във Фейсбук. Но това, което той според мен твърде смело и според мен след време ще се върнат обратно нещата. Но той каза, че много смело може да остави голяма част от компанията да работи дистанционно от къщи. И почета няколко пъти от къщи, т.е. вие трябва да работите от една конкретна позиция, не може да я смените, защото ако я смените, нали, всъщност това не е хубаво, ние сега ще ви следим. Той го каза абсолютно в прав текст. Човека, ние ще ви следим, защото вие не трябва да си смените работа, защото ние даваме заплати според това къде работите. Което на мен ми се стори доста дискриминативно. Какво означава, нали, дали си в Миннесота или в LA, крайна сметка или в Сан-Франциско, нали, ти даваш един и същия output за компанията и би трябвало, нали, working from home да бъде working from anywhere. Нали, в крайна сметка, ако ти си резидент на конкретната държава и си плащаш данъците и според данъчното законодателство нали, си плащаш данъците в конкретна щат или конкретно местно, би трябвало да получаш парите според твоя труд, нали, според приноса ти в компанията, не според това къде се намираш сега. Може би, ако смениш държавата, е друга тема и тук нещата изглеждат по друг начин. Това, което ми направи впечатление, това, което смятам, че са компаниите на бъдещето, те трябва да бъдат... Да, трябва да има няколко центъра, може би, както сме ние в един или два или три града в Европа, които са no-name, т.е. няма работни места на персонализиране на конкретните служители, на конкретните работещи там. Това не е новина, това са много често срещани практики от миналото. И оттам татък всеки трябва да може да избере дали да работи от този център или ако има нужда да бъде там.
може да го наричаме офис, но не в смисъл на стария ни офис, в който всеки има своето персонално работно място, на него чака любимата му палмичка с неговата пластмасова бутилка вода, която той упорито не желая да смени, или Бог знае там защо иска да си сложи нещо друго, което си е негова работа. Може би това ще го оставим в миналото, това ще бъде място, което ние ще изнесем и ще може да работим откъдето искаме. Но тези центровете ще бъдат по-скоро за срещане с клиенти, с партньори на компанията, провеждане на обучение, семинари, а и да се срещаме между нас. Това за мен е, може би, този хибриден модел в офиса на бъдещето. Не е да се почувствам. Да. Ами, малко почнах и аз и дори си го бях качил в Фейсбук това. Малко се почувствах във филма Матрица, в който всички ни слага едно нещо и няма нужда. Ние живеем в един пашкул, нашия мозък върши необходимата работа. Айде в онзи случай енергия за роботите, но в нашия случай пак някаква енергия, да, която има някакви... Да се включа с нещо, моля. Разбира се. Да, изключително интересно е това, което споделяш за бъдеще на работното място. Ще бъде ценно да ни кажеш от опита, който имаш вече с дистанционната работа, кои са нещата, които категорично работят и е добре да запазим, и кои са онези, обаче, които не работят съвсем в практичен аспект от твоите наблюдения? Еми, може би не трябваше първо да се съберем във фирмата и да си ги всирим тия неща, тъй като аз имам лукса да работя с екип, който работя с... Но първо, едно от нещата, което специално и с колегите и специално с Лиляна, която работи и с нашите... Първо, това, което установихме ние като компания, бяхме много сладка, кют, малка компания, с много флатната, която... Добре, че успяхме да направим миналата година едно структуриране, едно подреждане. Т.е. за мен създаването на организационна култура е номер едно за работата дистанционно. Без липса на организация, без липса на йерархия, създаването на такива, нали, такива едни малки компании, може би до 5 човека или до прекос или до 10 човека, с платната йерархия може да работи дистанционно. Над 10 човека абсолютно загуба. Никой няма да знае, хаосът ще бъде пълен. Така че, ако някой иска да работи дистанционно, трябва много да работи върху организационната структура. И се радвам, че ние го направихме точно на време, нали, преди да се случат тия неща, защото преди, в предишния ни вид, ние много държахме да бъдем супер демократични. Не, че сме точно такъв тип компания, но просто в информационните технологии е напълно постижимо. Но в момента са по-структурирани и доста по-лесно минахме през кризата. Това е едното нещо. Второто нещо е процесите в компанията. Много компании казват, да, аз имам много добри процеси. В момента, в който са дистанционни, ти виждаш веднага недостатъците на процесите си в компанията. И усещаш какво се случва. И ако нямаш и правилните IT системи, ако всичко това минава през имейл или в някакви чатчета или в телефони, това означава, че ти си загубен, тази информация ще се разпиля. Не, ако е дистанционно, ако си в офиса, някакси горе-долу ще се разбереш с хората, може да мислите като един екип за известно време. Бъдете ли дистанционно или хибридно, или особено ние както сме с клиенти от целия свят и с хора, които са на три места в Европа и безкрайно много в България, включително имахме хора в Бали, които работеха и на много други места по някакво време. Аз си мисля, че без тази организация на работата няма как да се получат нещата. Да, благодаря ти много. Организация на работа и процесите, две неща, които трябва да еволюират, трябва да трансформираме в компанията си, за да може да бъдем успешни в бъдещия модел на работа, който ще бъде хибрид между физически и дистанционни среди, физическа и дистанционна среда за работа на нашите екипи. Благодаря много, Петко, за споделянето към този момент. Ще насоча сега вниманието към следващ наш панелист, след което ще можем от все повече трупащи се въпроси да се върнем и към конкретно търсене на опит и мнение от твоя страна. Искам сега да поканя с един въпрос Велина Гетова, един от нашите панелисти, следващ, който ще поканя да вземе отношение. Стана ми интересно и чисто аз го задам с искрено мое любопитство. Какво е твоето виждане, твоята гледна точка за фазите, през които преминава индивида, професионалиста и човека в такава ситуация, каквато ние преживяхме, изведнъж се паднала като локдаун, като кризисна ситуация. Би ли ни споделила как ти виждаш, каква е твоята гледна точка за тези емоционални фази, през които преминаваме? Заповядай. Само микрофона моля включи, да може да ти чуваме. Благодаря ти, да, благодаря, чудесно.
Интересно е да видим всъщност отново адаптацията ни през погледа на нашите преживявания, защото това, което ще ви споделя, отново е нещо, което наблюдавам с хората, с които работим, и след това постфактум всъщност чета за него, се учим от исторически как хората са се справили с подобни кризи, било то финансовата криза през 2008 или всъщност други събития, които са шокирали човечеството по някакъв начин, било то природни кризи и така нататък. И всъщност наблюдаваме един съвсем естествен, една еволюция на нашите преживявания, които много близко се докосват до това, което вече Ангелина и Петко споделиха. Всъщност в началото на локдауна и така нареченото извънредно положение, наблюдавахме даже не толкова стрес и страх и ужас, а колкото много колеги говориха за това, как да се справим с стреса, с тревожността. Да, имаше такъв елемент на паника, но по-скоро мога да кажа, че първите няколко седмици или месеци бяха момент на мобилизация, всъщност фаза, в която ние имаме повече енергия. Доста от компаниите, с които работя, споделят подобни наблюдения, че всъщност продуктивността им тогава се е дигнала в тези първи няколко седмици. Хората са обединени. Има много ясен поглед, има много ясна визия и цел какво се случва. Това, което обаче наблюдаваме интересно и аз усещам сама по себе си и по хората, е, че в момента влизаме в следващия етап, който е по-скоро на регресия. Тоест, след като адреналина започва да се изразходва с този оптимизъм, желание да сме продуктивни, дори страшно много имаше в момента иновации в кризата, какво ще изобретим, как ще сме на вихъра на вълната, в момента адреналина започва да спада. И тук всъщност започва да става предизвикателно според мен, както за нас, за работещите, така и за лидерите. Връщайки се обратно, ние със сигурност в момента не се връщаме с този ентусиазъм, с който започнахме, а в момента енергията е раздвоена, има колебания. Както хората са обединени, също виждаме едно разцепване в момента на мнението и на гласите. Някои са изключително настроени позитивно относно връщането в офиса, други са доста колегливи, не искат. В момента детските градини са отворени, театрите, доста хора все още предпочитат да не ходят. Така че чисто от психологическа гледна точка ни предстои, може да кажа, по-трудната фаза. И всъщност Петко също спомена, че това възстановяване ще е доста по-дълго, отколкото физическото ни връщане в офиса, което може да се случи наистина в период на седмици. Адаптацията може би ще продължи месеци, дори до края на годината. И аз самата не знам, предстои да видим. И въпросът е всъщност как можем да се справим с тази организационна апатия, която може би страх се случва, натрупване или липса на енергия, която има на някои места, за да можем да се възвърнем по някакъв адекватен начин за всички. И това, което виждам, че работи, вчера също го обсъждахме с клиент в една сесия, много, много простичко нещо, което всеки един от нас знае, дори с началото на годината, как можем да погледнем на тази адаптация като едно ново начало. Всъщност да използваме силата и ефекта на новото начало, както началото на годината, началото на наш етап от нашия живот след рожден ден. По същия начин психологически това дава заряд за хората да се една идея по-гъвкави и готови да разрешат проблеми, които са отлагали от много отдавна. Виждам, че имаш един въпрос, за това ще го спомена. Новото начало разполага всъщност и да внедрим в компанията нови ритуали и инициативи по-лесно, защото в момента сме леко размразени. По-лесно е да правим промени, когато различните елементи в организацията се движат, отколкото когато сме здраво хванати за статуквото. Така че в момента, освен адаптация и връщане, можем да погледнем на този преход като ново начало и как можем да използваме енергията и моментума на новото начало, за да възвърнем визията, желанието на работа за хората, визията и разбирането за смисъл. Защото в момента малко или много почваме да губим този смисъл, който сме имали, може би, в началото с ясната мобилизация да запазим здравето си, да запазим компанията, колегите си. Какъв би бил смисъл в момента? И другото, което също би работило като практика, виждам, че доста компании се фокусират върху предпазните мерки. Важно е да се погрижим в офиса, всичко да е изрядно, да се погрижим чисто логистично за хората. Но нещо, което ще повлияе отново на енергията и на психологическата ни настройка, всъщност какви истории ние разказваме за нас, за нашата компания, за нашия екип, връщайки се на работа. И всъщност много добре знаем отново, че хората всъщност осмислят нещата, които им се случат през историите, които разказват за тези преживявания. И е много важно, вчера тук всъщност работихме с няколко от менеджерите, с които имаме индивидуални сесии, каква история те ще разкажат с екипа си, какво означава за това, за тях, какъв смисъл ще предадем на връщането в момента. Дори в конкретиката на работата,
Така че има много възможности да раздвижим това усещане за енергия отново. Също ще спомена нещо интересно, което практически може да работи. Страхотна идея отново на Ангелина за нашата откровеност, че можем да не сме окей и да го споделим с колегите. Това усещане за откритост, доверие, автентичност може да продължи и след извънредното положение. С колегите ни от Camp Light, те са един интересен кооператив, развиваме едно приложение, наречено Mood Light, то е напълно безплатно, позволявам се да го споделя, защото е интересен продукт, инструмент, който може да ни помогне да направим един емоционален, така наречен, чек-ин. Аз ще използвам също чуждица, прощавайте, за което не ми идва по-добра дума на български. Дори в голяма група да хванем пулса на хората, наистина как се чувстват и да можем да говорим открито. За тези преживявания, връщайки се на работа. Било то като част от месечната, седмичната среща, която имаме, или ежедневните one-on-one, които имаме с менеджерите ни. Добре. Позволи ми да дам един въпрос и към теб, по-скоро насочваш нещо, което грабна вниманието ми в предварителния разговор. Да. Ти спомена няколко неща, две от които аз ще позволя да повторя като акцент. Много голяма част от нас си мисля, че сме минали през най-лошата част, защото нещата почва да се разхлапват чисто от гледна точка на ограничения, но всъщност ти ни казваш, че е възможно до сега адреналина да ни е държал общо взето мобилизирани и в момента всъщност чисто емоционално, психологически за нас да идва по-трудната част, в която да трябва ние да се съберем и да продължим напред. И другото нещо, което чух от твоя думи като акцент, че е възможно това да се отрази в организациите под формата на някакъв вид организационна апатия, с която ние трябва да се преборим, да преодолеем. Нещо, което бих искал да те помоля да споделиш още от твоя опит, за който ти ми споменава в предварителен разговор. Кои са тези хора, с които ти работиш, или има ли такива, кои са те, за които всъщност кризата се е оказала благотворна, създала благотворна среда за някакви положителни промени и как това нещо всъщност се случва и може да продължи да бъде продължено напред. Затова ще помоля, ако можеш също да споделиш. Да, радвам се, че попита. Да, със сигурност това е другата част на монетата. Отново ще кажа, индивидуалните преживявания са много наистина уникални. Това, което обобщаваме, една тенденция, мога да кажа, която е много генерализирана, но всяко едно наше преживяване е уникално само по себе си. И другата страна на монетата с някои хора, които работят, всъщност те са и на ръководни позиции, виждаме, че те всъщност намериха покой, т.е. хората, които, може някои от тях да ме слушат, не знам, но те си знаят, аз самата съм била отчасти такава, типичните невротици, тези, които сме супер бързо движещи се, изключително заети, ние сме винаги от среща на среща, които живеехме това динамично ежедневие преди, всъщност идвайки и влизайки в това извънредно положение, доста хора и от моите клиенти, и аз самата отчасти изпитах много странно облегчение и всъщност спокойствие, вътрешен мир в един момент, в който всъщност контрола наистина е извън мен. И когато влизахме по-навътре в разговорите, имаше едно усещане сред менеджерите, че всъщност доста голяма отговорност е свързана с ръководната роля. И когато наистина се случи нещо, което е доста извън нашия обсек, то ни припомня колко хора сме всъщност ние. И как смирението може да бъде също една много ефективна практика, всъщност поглед на ситуацията и настройка, поведенческа настройка в момента. Така че всъщност видях как смирението, особено за типичните контрольори, изигра голяма роля, дори на организационно ниво с някои от лидерите, които работим. Всъщност с тях, например, работихме за темата за контрола и пускането на контрола в рамките на 6 месеца, 9 месеца с екипа и така трудно резултати. В момент на криза всъщност контрола изведнъж се разтопи. Менеджмент отдела под тях започна да се чувства овластен, започнаха да пренареждат роли. Чисто в личен план също някои хора пренаредиха лични отношения, т.е. отдавайки се на смирението, пускайки контрола на работа, те успяха да бъдат и по-присъстващи във връзките си, което също се отрази благотворно на работата им като лидери. И всъщност беше интересно, когато казваме тук за локуса на контрол, ще казват много при Петко, много от съветите по време на криза бяха: намерете неща, които може да контролирате, фокусирайте се върху това, което може да управлявате. За тези хора лечебният ефект дойде от това да останат в това, което не могат да контролират. И всъщност ние работихме не да търсим отново сламки за контрол, а да можем да останем в едно състояние на неконтрол и да пораснем в него. Така че с някои от клиентите ми работата беше в тази насока и то в момента се каскадира надолу към екипите в едно овластяване на останалите
колеги, което беше доста интересно и също следва едно пренареждане на приоритетите, което може би също важно да се каже за преминаването напред. Доста хора наистина са преосмислили ролята на здравето в техния живот, на семейството, на лично, на тялото, дори на тялото ни. Ние сме едни ходещи роботи, само глава и мисъл. Много хора осъзнаха колко физически свързани сме и колко е важно тялото. И това неизменно ще се отрази в момента на начина, по който продължаваме напред, и е важно да го имаме предвид като тим лидер. Благодаря ти много. Ето, взимаме си и този аспект. Ситуацията всъщност създава среда, в която ние можем да работим по себе си, да видим благотворния ефект и going forward, или продължавайки напред, да си вземем точно тези неща под мишница. Благодаря ти много, Велина. Искам сега да поканя под светлината на прожекторите и четвъртия ни панелист, Силвия Гуманова, човекът, който може да ни сподели съвсем практически реален опит за това как една организация да се измъкне от кризата като жив организъм и да намери пътя си напред. Силвия ще ни сподели опита си отново през гледна точка на човек, който се грижи за психичното здраве на служителите в бизнес организацията, като човек, който разбира много добре, именно аз ще направя връзка с последните думи на Велина, каква е връзката между нашата психика и нашата физика и как те си влияят. Така че, Силвия, канете, моля те, сподели твой опит, как една организация може да намери новия си път напред, работейки с или за благото на своите хора. Заповядай. Благодаря много. Аз, за да се възползвам по-практично от нещата, пък и все пак съм от една страна много дълги години корпоративен човек, не мога да избягам от този си бекграунд, а и не искам. Клинически психолог тук от последните 4-5 години, така че, за да мога да привлека вниманието, аз ще ви споделя няколко слайда и ще говоря върху тях. Само момент да споделя как точно ставаше споделянето. Момент само, да видим. Видели се успееш или ако искаш да ти... Не, аз между другото... Може би сега ще почнете да го виждате екрана ми. Почнахте ли или не още? Мисля, че още не. Моля? Още не. А, не, те ми дава, че сте ме, не ми разрешавате да си шер на скрина. Искаш ли така, да ти се действам? Да, т.е. трябва да дадеш това да си го шерна или просто да покажеш слайдовете вместо мен. Не, само направи хост. Добре, секунда само. Ще да направим хост. Заповядайте си. Добре, момент само да видим. Да. Така. Сега вече предполагам и виждате екрана. Да. Добре. Супер. Така, за мен днешната тема е това, както вече казах, изкуството да се върнеш назад, за да продължиш напред. Това, което аз правих с вълната на алтуризъм на всички хора, което беше много интересно. Ние като че ли работещите менеджери, собственици на компании, бяхме забравили да бъдем хора. И изведнъж дойде кризата и ние разбрахме, че все пак сме хора. Че имаме чувства, че нещо друго може да правим, освен да работим. Т.е. този адреналин, който си го набавяме с работата, в момента, както Велина каза, нали, в един момент не можем да си го набавяме тотално с работата. Трябва да започнем да правим и нещо друго. И така, така че това изкуство, нека да го видим какво е. И аз искам да направя с вас един експеримент. Или затворете очи, или погледнете това черното квадратче тук. И си задайте въпроса какво виждате. Аз когато затворя очи, виждам много неща. Виждам един цял мой живот с цялата мъдрост, която носи от него и една трансформация, която я правя много често. Просто съм си такъв човек. Обичам да се адаптирам. Виждам преди много-много години как бях ученичка в една математическа гимназия. След това много се радвах да уча астрономия в Софийския университет. Супер готино ми беше да гледам звездите. Още много неща помня и знаем, защото ми е било интересно. След това установих, че като че ли ми е по-интересно да изследвам човека и да правя бизнес. И тази ми амбиция ме заведе в Стокхолм. Там пък бизнес-икономика учих. Беше също супер интересно.
После се върнах и се подпих в IT индустрията, защото нормално, нали, тук има много IT хора, те знаят, че с този профил няма как да не останам страни от IT индустрията, защото и това най-бързо развиващото се нещо. И така там останах някъде около 15 години. Може би на 13-та ми година се случи една случка по пътя на моята кариера напред, която показа как имаш един случай между там двама мои колеги. Винаги съм, т.е. много скоро станах на менеджерски позиции на C-level и бидейки изпълнителен директор, аз оказа, че не мога да ги разреша. И тогава какво направих, защото аз обичам да търся, да се променям, реших, че трябва да стана поведенчески психолог, за да мога да разбера как точно работи организацията, какво значи да ръководиш хора и да си отговоря на въпроса защо дадени хора не действат по един определен начин. И така много години след това пък реших, че ми е крайно време да започна нещо ново. И така, и това нещо ново е компанията, която работи преди няколко години, наречена Сумесо, която се занимаваме точно с човешкия фактор върху организационна среда, не само върху менталното здраве. И така, когато вие виждате или сте със затворени очи или виждате това квадратче, какво виждате в него? Може би тъмнина, светлина, минало, настояще, бъдеще, всеки вижда нещо и просто то си е неговото нещо. То не е правилно, не е грешно, то е неговото. Това ни различават едни хора от други. И между другото, точно сутринта бях на един вебинар, много интересен, на ни много така добри лидери, в областта на IT, аз продължавам да си ги следя, защото там ми е интересно. И те, нали, споделиха, че човек се ражда като бял лист хартия. Много ми хареса това сравнение. И този бял лист хартия, фактически всеки пише по нещо на него и след определен период от години ние се формираме с личността, каквито сме, вследствие на тези наши добри или лоши срещи, случки и други такива неща, които съответно стават. И така, какъв е естественият процес на промяната? Сега е, може би, само на минута разстояние от миналото или минута разстояние от бъдещето. И зависи който където иска да го погледне, или е в миналото, или пък се намира в бъдещето. Но живеейки в миналото и в бъдещето, ние като че ли не можем да се радваме на настоящето. Това е промяната, една от промяните, която кризата ни донесе. И тази промяна ни научи по някакъв начин ние да се вглеждаме в настоящето. Тоест да отворим очите и да видим какво става сега между нас, а не да гледаме в бъдещето, да гоним ни цифри или продукти, или дедлайни, или няма значение какво, всеки си гони нещо. Или пък да сме в миналото, тогава когато нещата са били по някакъв начин, може би на нас са ни харесвали и ние искаме те да останат там. И така, имаме обаче един такъв проблем. Промяната срещу голямата промяна. Тук и Велина, и съответно Петко, и Ангелина, всички говорят за промяната, и за голямата промяна. Какво точно се случва, когато дойде голямата промяна? Голямата промяна идва тогава, когато ние не я очакваме. Като че ли промените, малките промени в нашия живот, ние по някакъв начин можем да си ги структурираме и да ги управляваме. Тоест чувството на контрол, да си остане нашето чувство на контрол и ние да не се отдалечаваме от него. Но когато дойде някакво такова събитие, каквото сега беше кризата с COVID-19, тогава идва една така наречена голяма промяна. Която голяма промяна трябва да промени една определена наша ценностна система. Защото няма криза, без която хората по някакъв начин да не променят нещо. 2008 година кризата... Моля, да. Тук вдъхнових се да се включа само с една покана, ако искаш, разбира се. В предварителен разговор ти ми сподели как една от организациите, с които работиш, се оказала много подготвена за тази неочаквана голяма промяна. Ще е ценно да споделиш тази практика в подходящ момент с нашите участници в следващите минути. Ще я споделя, да, защото тя ще отговори директно на един от първите въпроси, които аз видях тук. Голямата промяна е точно това, резултат от кризата. И каква е голямата промяна? Това следва основното правило на промяната, което аз
дефинирах като нещо, което действително е така. За да достигнем успеха, който искаме в живота, понякога трябва да правим неща, които са напълно противоположни на това, което знаем. И това нещо не съм го измислила аз. Той дойде от една смолчка в моя живот, когато бях така на много висока менеджерска позиция в една американска корпорация. И точно 2008 година колапса на съответно на финансовото състояние на фирмите беше много сериозен и на тази фирма се отрази така, че тя загуби 60% от приходите си, което е много голям бич. Знаете, това се отразява директно на хедкаунта, на абсолютно всички неща, които стават в една организация. И аз тогава не знаех, така чувствах се загубена и не знаех какво да правя. И за мое много голямо щастие, тогава дойде директора на европейската операция тук на посещение и той ми каза едно нещо, което цял живот помня. Силвия, какво означава кризата? Просто вечерно време, когато си легнеш и сутрин, когато станеш, мислейки какво да правиш, ти 100% правиш план, защото знаеш какво правиш, но знае едно, този план няма да работи. Просто го зачертай и направи нещо коренно различно на това, което ти си помислила. Тоест, това е начина за спасяване от кризата и за спасяването от голямите промени. Ние трябва да правим неща, които действително са напълно противоположни на нещата, които знаем. Това става и с организациите, които търсят път към трансформация. Това става и с хората, които също искат да бъдат трансформирани. Защото в амбицията си да помагам, нали, или да бъда полезна на хората, освен организациите, които по някакъв начин се структурират, преструктурират, отварят нови бизнес линии, въвеждат някакви нови неща, оттам нататък хората в тези организации, те пък много често прегарят. И това прегаряне на тях им, нали, им пречи да се радват на живота. И точно и аз имах един такъв разговор днес, в който една дама точно сподели на ръководна позиция, че е прегоряла и аз казах да, нали, определено, само в това време се оказва така, че менеджерите забързани в това да запазят работните места, да си свършат цялата работа, да имат нови клиенти, да запазят стари клиенти, да подигнат нивото на обслужване и други такива неща, забравят, че са хора. И ако се гледате, като че ли служителите, обикновените служители живеят много по-добре, отколкото менеджерите, защото те просто забравят да живеят и гонят едни неща, които, нали, общо взето са нещата при тях. И така, какво промени COVID-19 професията на HR-ите, тъй като все пак сме се събрали тук на това събитие за HR, това, че правителствата показаха, че човешкият фактор е приоритет. Приоритет номер едно във всяка една организация до момента бяха печалбите. И правителствата, следвайки организационната култура по принцип, те също се ориентираха към бързите печалби. Затова знаете, няма да коментираме глобалната обстановка, какво точно става, всеки един от вас знае. Но промяната и се оказа изведнъж, че човешки фактор е приоритет. Това е промяната на тази криза. И така, как COVID-19 промени живота на HR професионалистите? Ами по много интересен начин. Аз тук съм сложила една графика като физик, не мога да избягам от графики си. Аз пак казвам, вървейки назад, трябва да има график. Натоварването по принцип е нараснало за всеки един от HR професионалистите, но допълнителните часове не се заплащат. Тоест това, което се случва в момента е, че ние работим повече, увеличали са се задълженията ни, но тези задължения не рефлектират директно върху материалното благосъстояние на нас, на всеки един от индивидите. И така, това проучване на австралийската HR там организация, нали, съответно казва, че 29,8% от анкетираните HR менеджери там са отговорили, че им се увеличила работа и една доста сериозно количество работа. И като това, което те казват, че само 17% от тях съответно са почувствали, че увеличаването на работа им се отразило материално и човешки, или няма значение как, по някакъв начин на тяхното съществуване. Тоест кризата, това, което даде на всички, действително е като че ли тези, които искат да работят, им даде пространство да работят.
това пространство да работят, пък няма как да не се отрази в другите области на живота и съответно да стане нещо друго там. И така, какви са HR уменията и метриките, които, нали, съответно може ли HR... Може да се включа тук? Разбира се. Да. Тъй като имаме ангажимент към всички наши участници, в 8 поне да приключим събитието, бих искал да ни дадеш споделяне за практиката, която ми каза, че имаш съвсем скорочна с твой клиент, и да отворим пространство съвсем скоро за въпроси. А информацията, която си подготвила, съм убеден, тъй като тя е готова на слайд, бих могли да споделим след това с участниците. Дискусията. Аз имам само 2 слайда още и няма повече да ви го въвравят. Тоест, HR уменията и метриките няма да ви ги ползвам. Да, тези, които са съответно проблемите на HR-ите, изглежда също няма да го минем, обаче ето ми го 100%-вия фокус върху менталното здраве на служителите. Да, само това имам още един съвет. Може да поделим с нашите участници. Съгласна ли си да я предоставиш след края на събитието? Съгласна съм, да, тя има, така че да, ще я предостави, но тя презентация сама по себе си не е нищо. Тогава практиката ти каза, че тя ще отговори на един от въпросите в чата и по този начин да отвориме и сесията с въпроси и отговори. Да, точно така. Този 100% фокус е върху менталното здраве на служителите, и тъй като ние всичко винаги споделяме опит, поне в кризата много опит споделихме. Първо направихме едни обучения за менталните капани на кризата, където много така аз в момента правя докторантура по психофизиология, т.е. мозък, тяло, нали, другия космос на човека. И така, че съвсем естествено обяснихме какви са менталните капани на кризата и направихме един наръчник за самопомощ. Това нещо, което днес искаме да споделим, това е наръчник за HR служителите или за връщане към работното място след пандемията COVID-19. Това са всичките неща, които човек е добре да, нали, съответно да знае и да следва. Можете съвсем така естествено да си го дръпнете от нашия сайт. Тя, Яница, след това ще ви изпрати линк, за да можете, който му е любопитно, да си изтегли наръчник за HR служители, пък и за собственици, и за всички такива хора. Т.е. какво трябва да се прави при завръщането на работното място след COVID-19. Там са точно тези неща, за които си говорихме, за социалното взаимодействие на Ангелина, която сподели. Също така Петко сподели за дистанционното работно място и за това, че дадени хора ги е страх да се върнат на работното място, което е действително е така, в смисъл страхът тук от вируса е доста сериозен. Така че всички тези неща, които до момента споделихме, са тук и, нали, аз това съдържание заедно с екипа го създавахме специално за това събитие, така че ще можете да си го вземете и, нали, то да ви върши по някакъв начин работа. Та това, което аз исках по принцип да споделя, това е това, което вече ви казах за това как можем, само момент да видя, че малко ми е трудно, извинявам се. Така, вече не го шервам. Да, момент само. Първият въпрос беше много интересен. Как бихме могли да използваме връщането към нормалния работен режим преди кризата, съчетавайки го с това да променим нещата, които не са работили добре, и да ги оптимизираме. Това е това, не е. Моля? Много лошо се чува. Съжалявам, може би съм малко далеч. Отново, да. Връщането към нормалния работен режим, как да го съчетаем с това да променим нещата, които са работили добре? Какъв е твой отговор? Моят отговор е, че трябва да видим първо какво е било старото нещо, тогава когато били парите или профита на дадена компания, и да го съчетаем с новото нещо, когато вече на преден план излизат човешките взаимоотношения. Така че това е нещо, към хората, трябва по някакъв начин да даде отговора на точно на този въпрос. Благодаря. Благодаря. Аз много ще очаквам твоето включване по следващи въпроси.
Искам да извадя сега част от въпросите, които нашите участници са задали в чата, или го правя към нашите панелисти отново като блиц въпроси. Искам да започна с един, който виждам от Теменушка Рачева. Бихте ли споделили тези от вас, които имат желание, моля, включете микрофоните си от нашите панелисти, какви са конкретни практики, които вие имате въведени на вашите компании, или пък знаете за тях практично въведени в момента от ваши партньорски компании, които показват на служителите, че човекът е важен за компанията. Кои са конкретни такива практики, които демонстрират това вярване? Виждам, че Ангелина включи микрофон. Се заповядай първо ти, после останалите панелисти ще поканя. Много набързо, той е свързан с въпроса на Билина, който много ми хареса. Той е лесно да се говори така на едро, колко сме загрижени за хората. По-сложно, когато трябва да въведеш на практика и то неща, които са адекватни, т.е. не това, което на менеджмента му се струва смислено и е популистко, а това, което наистина може да бъде ценно и да помогне на хората да се чувстват по-комфортно. Много важно, ние въведохме няколко неща глобално. Те бяха много отворена комуникация, регулярна на няколко седмици, но много честна, която говорим за това, къде се намираме ние като бизнес, какво правим, как го правим, къде са ни проблемите, как се отразява COVID-а на бизнеса ни, в цифри, в хора, в проекти и какво правим добре с ситуация и какво правим, за да се справим с тази ситуация. Много, как да кажа, много автентично беше нещо, за което по-рано говорихме. Бъде интересно обаче да ни кажеш какво направи тази комуникация те автентична. Аз знам за много организации, които споделят своите служители, напредъка на компанията, резултати в бизнеса и числа. Кое е това специфично нещо, което е направи автентична поне в твоите очи? Тук малко пак ще реферирам към въпрос на Биляна, който много ми хареса и тема, която много ме мъчила винаги. Значи, кризата не създава характери, тя ги разкрива. Тоест, като имаш кризисна ситуация, някой няма да стане сутринта изведнъж с невероятни лидершип качества. Може да разкрие, да поглозга отгоре това, което стои полирано и любезно, но ще остави това, което е автентично. В нашия случай това беше факта, че ние вярваме в това, но всеки по-отделно, все по-различен начин, в различен контекст, на различна географска ширина. Това, което го направи автентично, беше, че CEO-то ни говореше за това, което мисли и вярва. Всички хора, които работят с него, го правят същото. На всяка една среща няма никакъв проблем да влезе член от семейство и, както говорихме, ние говорим открито за това, че не сме окей. Или че сме окей. Тоест, празнуваме си успехите, ме, за да не размиваме отговор на въпроса. Добре, много бързо, извинявам се. Някои от практиките, които въведохме, бяха в крайна сметка да имахме почивни дни, на почивните дни, отвъд на това, което ни е регулярно. Почивни дни, които колегите от лидершип екипа ставаха и казаха, ние искаме да ги ядем на тия почивни дни, защото знам, че вие се съсипахте от работа по време на тази ситуация, която беше много тежка за вас. И просто искаме да си загасите компютрите и от петък до вторник да не отговарят на нито един имейл в нито една точка на света. Защото знаем, че за вас беше много трудно да работите в това време. И поредица, в смисъл, много такъв тип, те са малки жестове, не са нещо стратегически или концептуално, но са това, което изразява грижа. Малките жестове, изключително много оценявам, че ни сподели три конкретни примера за това нещо. Нека да видим дали някои другите панелисти иска също да сподели. Петко, тук може би ще направи връзка с думите, че кризата не създава лидери, тя ги разкрива. Петко каза, че хора, които не са на лидерски позиции, всъщност изведнъж са започнали да демонстрират такива поведения. Имаш ли нещо да добавиш по въпроса за това как ние показваме на хората, че те са важни? Това е най-трудната част от менеджмента. Аз видях и в коментарите, много интересно мнение, и дори сам се питах и питам и ще питам утре. Ние имаме, между другото, колегите направиха, и предполагам, че абсолютно не е новина, в много компании се направиха такива Friday night, нали, вечери, които, в които не говорим за работа, в които менеджмента не говори за, нали, за целите на компанията, си говорим за работа. Направихме си
И малко попроменихме формата на месечните си срещи, в които си говорим за по-конкретни неща, свързани с бизнеса. Малко като че ли повече информация менеджмента дава на колегите в фирмата относно и финансовото състояние, и организацията на работа. Хората се радват на някои нещата, вървят. Нали, често казвам, много е трудно да се материализират трудът и когато си дистанционно. И също така и доста добре поструктурирахме one-to-one срещите, които преди това също ги имахме, но някакси сега ги направихме малко по-задължителни. От друга страна и понамалихме и така, въпреки че срещите изглеждат някакси доста повече от преди. И това, което през цялото време не си говорихме, е, че не че работата е намалила, че се е намалила или увеличила, но някакси комуникацията подскочи. Нали, това, изведнъж всички се видяхме, какво става, що сме толкова бизи. Нали? Да, реално погледнато, нали, оборотите си вървят, компанията в добро, нали, състояние, нали, въпреки че имахме притеснения от начало, за така, които се даваха от медии повече, но някакси опитахме се и малко подобрихме начина, по който правим работните си срещи. Нали, много започнахме, т.е. не само хората са в центъра, това е ясно, че хората са в центъра, те никой не са спирали. Аз много се радвам, че менеджмента сега се обръща все повече към услугите на HR, защото вижда колко му е трудно, особено ако хората са дистанционно, да бъде менеджер или шефа да бъде шеф или каквото е там. Но това, което видяхме, е, че започнахме и да ценим времето. То някакси почна да върви по един по-бърз начин и още по-бърз от предишния бърз начин. И затова сега в момента се опитваме да двете най-важни неща, хората и времето, да ги управляваме по-добре. Да, действително благодаря много за тази гледна точка и за това, този опит, който споделяш от твоята компания. Сега и ние ценим времето, затова ще спърва тук с този въпрос. Искам да ви поканя за един блиц отговор на последния въпрос за тази вечер. Имате по 30 секунди, уважаеми наши панелисти. Въпросът е зададен от Даниела, ако не се лъжа. И то е как празнуваме от тук нататък? Как празнуваме от тук нататък? Кажете ми, моля, по 30 секунди всеки, включете се. Виртуалните тостове на здравици са нещо, което вече всички практикуваме. Как празнуваме? Заповядай, Силвия, да започнем с теб. Празнуваме на малки групи по стария начин. Весело. Добре, благодаря ти. Велина, как празнуваме тук нататък? Да добавя до това, да, всъщност можем да се виждаме вече физически на малки групи. Много от любимите ни места отвориха вече театрите, има и фестивали, които предстоят да всъщност по общи интереси, не само около консуматорство, но нека да се съберем отново около творчество, около идеи и всъщност енергия, не толкова консумиране на напитки и други приятни неща, които са така полезни и всъщност популярни в IT сектора, но да се съберем около творчеството и около общата кауза. С настроение около творчеството. Петко, как празнуваме от тук нататък? Ще взема назем това, което от нашия технически директор Борис Николов предложи. Веднага правим едно барбекю. Веднага така, при първата възможност. Добре. Гелина? Не, няма нищо против консумирането на напитки в нашия екип. Празнуваме това, че имаме успех и това, че имаме време и много говорихме за енергия заедно. Имаме много събития, които да отпразнуваме през годината. И както ви споделих, това ни липсва да го правим заедно. Много по-голямата стъпка за нас като екип в този нов формат на комуникация да празнуваме факт, че може сме заедно. И че сме получили много като знание, като бизнес, като контакти, като партньорство. За нас от тук нататък, поради, може би, зрелостта, която екипа е постигнал, празнуването е да върнем обратно. Това е следващото, което предстои за нас. Добре, благодаря ви много. Видяхте как в едни бързи 90 минути, които се изнизоха, ние си казахме кои са хубавите неща, които кризата ни донесе, кои са възможности, които ни отвори, кои са нещата, които искаме да пренесем с нас от предишния ни начин на работа напред в следващото ниво на нашата организационна игра. Искам на финал да дам думата отново на Яна,
като представител на Hacking HR, която пък да ни каже коя е следващата стъпка и следващата интересна инициатива на тази организация. Заповядай, Яна. Много ти благодаря, Добри. Бяхте прекрасни всички. Исках само да споделя какво следва от тук нататък и от вълнение. Не мога да наглася слайда. Това е следващата дата, това е следващата тема. Благодаря ви. Следвайте ни. Ще получите допълнителна информация след събитието под форма на имейл от нас. И ви очакваме отново. Дали виртуално, както сега, или както предния път на живо в зала, следете и ще получите допълнителни инструкции за това. Благодаря ви и прекрасна вечер на всички. Вдъхновена вечер на всички. До скоро. Благодарим на всички отново. Благодарим. Благодаря, че ни слушахте. Благодаря, лека вечер. Мерси, чао. Аз използвам възможността в тези минутки, докато хората напускат и продължават напред. Явно някой е притиснат от времето, друг не е. Да. Ще кажа, че на мен ми беше много приятно и много интересно. Чак не усетих кога ми на времето и ми се искаше да има време за още въпроси. Благодаря ви. Аз те благодаря за поканата и дори огромни адмирации за крайно балансирания и без клас модерация във всички най-добри практики. Благодаря много. Надявам се да е било интересно за хората. На мен беше много приятно да се чувствам сред хора, които мислят гордо в същото посока. Аз съм развил умение да усещам аудиторията и в виртуална стая. Да. И вниманието беше на штрек в думите на говорещия. Са съвсем малки вариации между вътреваните говорещи, но на много високо ниво през повечето време. Даже виждам все още някои човек, които сигурно иска да споделят мнение или пък не, току-що си тръгва. Просто по-бавно кликат. Да, по-бавно. И аз просто исках да видя дали ще правим някакъв случай. Четирима сме, да. Просто аз исках да благодаря. Не се познаваме с Ангелина, но се радвам, че се запознахме тази вечер и да, беше приятно и мисля, че едно от малко по-нетрадиционните събития от всички, на които бяхме през последния един месец, така че страхотна работа. Яна, добрин, прекрасно беше. Благодаря. Радвам се, че го оценим. Екипа свърши чудесна работа, отделно изключителни адмирации към Добрин за прекрасното модериране и предлагам да се видим, когато имаме възможност, понеже сигурно съм, че ще искате да си поговорите и помежду си, да измислим възможност да се видим на попитие навън, да. Понеже вече е възможно. Айде време. Супер. Много ви благодаря. Че нямам против по принцип алкохола, но това беше една лека закачка, че може освен него и нещо и други неща. Ще се радвам да се видим на живо скоро. Хубава вечер. Супер, благодаря ви. Яна, добри, не знам колко усилия сте положили. Благодаря ви много. Надявам се да имате усещането, че се получило нещо. Вие имате вашите критерии какво трябва да се получи. Беше разкошно. Резултата беше, че нито един човек не напусна събитието през тези минути. Това за мен е... Говори достатъчно. Да. Благодаря за изключително ниво на професионализъм. За мен беше удоволствие. Надявам се от тук нататък. Какво беше на попитие или на други събития? На попитие и на събития на живо, живот и здраве много скоро. Не, аз казвам там. На моя екран това сочи към видеокамерата на Яна. И не знам на вашия екран на къде се посочва. Да, точно към видеокамерата на Яна. Да. Е покана за среща в Маймонарника или на друго открито място, където супер. Да бъде. Добре, има вайбс. Топката е в твоя. Приятна почивка след това напрежение. Хубава вечер и на вас. Чао. Чао.